Аз съм Кристофор Павлов, главен икономист на Unicredit Bullbank. От години анализирам икономическите процеси в България и Европа. В това видео ще отговоря на въпроси за еврото, които вълнуват българите в Италия, и ще разсея митовете по темата. Казвам се Катерина Дишкова, на 22 години съм. Родом съм от Варна, България, и живея в чужбина от няколко години. В момента уча в Милано, Италия, психология, и кое ме свързва най-вече с България е семейството и традициите. Чувала съм, че ще се увеличат инвестициите в България след приемането на еврото. Какви други позитиви ще има това за България? Приемането на еврото ще способства за намаляване на сивата икономика. Натискът върху България, както вътрешен, но и най-вече външен, ще се усили, за да може България да предприеме онези структурни мерки, които са необходими, за да се редуцира сивата икономика в страната. България ще бъде част от процеса на взимане на най-важните решения, които се отнасят до паричната политика на страните от еврозоната. Няма вече да е пасивен наблюдател, който ще стои отстрани и ще се съобразява с чужди решения, а ще бъде част от процеса на взимане на решения.